В свят, където границата между реалност и свръхестествено става все по-тънка, България крие свои мрачни тайни. Абонирай се за кодексът и натисни камбанката. Истината е по-близо, отколкото си мислиш. Демонично обсебване може да звучи като сценарий на холивудски хорър, но в сърцето на България съществуват истории, от които настръхваш, безсънни нощи, камъни, които излизат от стомаха, хора, които се променят напълно. Днес ще ви разкажем за 3 случая, които шокираха и най-закоравелите скептици. В едно българско село 32-годишен мъж твърди, че в него е влязла змия. Необикновена, а зъл дух, който го контролира. При екзорсизма започва да плюе камъни. Събрани са няколко килограма. Свещеникът заявява: никога не съм виждал подобно нещо. Няма обяснение как камъните са попаднали в тялото му. Психиатрична експертиза негативна, физическо доказателство от духовен свят или масова илюзия. Подобен, но още по-зловещ случай. 18-годишно момче от Северна България. В рамките на часове по време на ритуал от устата му излизат камъни със същата форма и големина. Лекарите мълчат, свещеникът е убеден. Демонът не искаше да си тръгне. Камъните бяха знак. Някои от тях запазват като доказателство, но по-късно мистериозно изчезват. Според български свещеници, някои от обсебените променят изцяло своята същност и дори пол. Историята разказва за мъж, който постепенно се изолирал от семейството си, променил гласа си, поведението, дори облеклото. В рамките на година бил неузнаваем, казвал, че някой друг живее в него. Според духовниците, обсебването не винаги е шумно, понякога е тихо и най-страшното – трайно. Как да разпознаеш демонично обсебване? Ето признаците, според православни свещеници: отвращение към всичко свещено, необяснима агресия, неестествен глас, говорене на непознати езици, физическа сила, несъответстваща на тялото, оттегляне от обществото, самонараняване или транс. Но не забравяйте, някои симптоми може да бъдат свързани и с психични разстройства. Български свещеници твърдят, че ритуали се правят и днес, но извън медийното внимание.